получих супер джамп. Аз знам май защо си получил супер джамп, аз бях на това. Стой кликна. Аз Аз бях. Добре, каква е тайната? По някакъв начин го разгадахме и сега не сме го разгадали. Аз знам стратегията. И сега? Нищо. Amazing. Значи стратегията е била да го направиш така, ама аз не го направих така и сега ще умра. Не, той май ти пада под краката директно. Не, аз успях да отскоча от него. Бум. Така, паднали пак. Няма проблем. Аз ще става. Лъвски скок, давай! Лъвски скок, да. Баб. Лол. Не, Аз казах, че това аз е лоша казах. идея. Това е лоша идея! Ще им че пак ще е нещо в лавата. Просеги. Ей, просегнах се и аз съм може да правя лъвски скок. Лол. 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 Ще им че... Аз ти казах? Какво стана, бе, човек? Аз ти казах? Просто го скочи. Чакай, стоп! Виждаш ли го? Какво? Ти не го виждаш, нали? Аз го виждам. Ооо! Дърт! Ама тук къде? Знам, бим пусто откъде. Така, и от Диаманта. тук взимам това, искам сам. Ще успееш. Сляш. Жив съм аз! Така. Аз ще го скоча. Аз Аз го скочих на един скок, какво ми говориш, бе? Добре, можем да натиснем бутона. Тук можем да трейдваме. Чакай малко. Имаме да хвърля това тук. Не мисля, че май трябва да му хвърля голд нагет. Така. Това ще е много с... Не е проблем. Или пък да натисна бутона. Ами, бутона ще ни убие. Аз те гарантирам. Ти сигурен ли си? Не, той в лавата ще умре. Нали знаеш, че нелогичното е логично, защото нелогичното трябва да е нелогично. И логичното ще бъде нелогично тук. Да го цъкна леко, не се Да! Аз казвам да цъкам бутона. Ама... Така, оп. Не, забравих. Тук. Така, няма проблем, never проблем. Аз го скочих. И сега просто правя така. После правя така. После правя крафтинг тейбъл. Така един крафтинг таблет за това. Да. После крафтвам това. После взимам това. После взимам това. И после взимам голд на... Те идваш тук на различни закони. Законно е. Бам. Спре. Ти скочи ли, бе? Добре, какво да спре? Трябва да тръгна с него, за да мам ли сте? Throw in hopper. Obviously locked. Що ли не се усети? Добре, какво? Може би трябва да му дам дърт. Това има лойка, нали? Да, има ли дърт? Пробвай. Аз съм тук, просто ще правя. Дърт трома, по което че дърта ще е правилният предмет. Казах ли? Това е насилие. Аз съм вратата. Ти си вратата. Гледай се за нас. Чакай. Не. Това можеш ли го минеш или аз да го минам? Да, ти го мина. Ти си виновен! Дърт блокче. Да, забравих. Идвам. Имаш златна каска. Намерих се. Беше там на земя. Аз защо имаш златна каска? Намерих я там, беше останал. Окей. Сега, на 3. 1, 2, 3. Така. Стоп. Чакай. Чай. Надъхай ме. Да, ти най-бързо човек спри го заде. На кариба. Да. Сега. Чакай, ти имаш ли нещо в тебе? Аз имам една идея. Елати. Това е тайна, слушаш. Да, слушам. Другите не трябва да чуват. Окей. Координатите е тук. Къде, как и защо сега? Добре, според мен от тук. Почти. Сега. Защо е? Мисля, че заслужаваме един чекпоинт. Знаеш ли? Ти съгласен ли си? Това има лойка да отиде вдясно, нали?
Добре, Последното ще обаче. помисля, че няма трол. Гледаш как се прави? А? Оп. Добре, чакай! Ама това не беше ли такова, тата? О, но. О, но. Така, прави се така. Don't tell me what to do. Добре! Сега давай ти. Давай. Чакай, то са появи едно ново блокче. Да, не знам. Буквално беше един блок флел. Така, давай. Това защо се появи? Ти като скочи... what? Не, аз въкъпнах, нали? Чай да ми Аз какво ще въкъпнах. What? Какво има там? Ти си аутизъм. Чакай, по-безопасно. Бум, Давай. бум. Тук това е фейк. Вътре имаше нещо. Фейк е, казах ти. Не, видял си една плюнка. Смисъл тогава. Никакъв да те тролне. Не, чакай. Какво значи не отвори съндъка Аз правилно? напълно ще намразя дърт след този мап. Плиз оцели! Аз съм на едно сърце. Добре, давай. Вярвам в тебе. Той ме зове. Не отваряй Той ме зове. Пустай да отвориш съндъка. Ще те Добре, путна слушай сега. и ще те зарежа. Слушай сега, какво значи не отвори съндъка правилно? Като го отворим, казва, че не отваряме съндъка правилно. Верно! Ти какво правеше, когато го отвори? Беше ли върху него кликнал? Да, бях върху него. Не мисля, че това има значение. На един предишен мап трябваше да сме клекнали отгоре. Това няма никакво значение. Може би трябва да... Чакай, ти си... Добре, аз не бях тук. Аз се представяме. Сега. Какво правим? Някъде отивам от другата страна. Някъде се върнем назад. Супер съмнително, няма да споря. Има го. Я да бъркаме пак лавата с ръцете. Я, верно. Бъркни в лавата. Бъркни му в лавата. Сканирам. Не такава. Някъде отвън нещо? Не знам, чакай, ще взрем лавата. Ще те отграда. Защо ли? Защото има бариера. Аз се отказвам от... Аз още смятам, че е съндъка. Искаш ли пак да ти покажа, че не е съндъка, Искаш да ти покажа, Кликни. Искаш пак да умреш, Да. Може би съндъка се яда. Да, ти. Аз... ти си отиш, пак ще умре, Аз ти казвам. Виж, съндъка не е бил щастлив, искал е да усещава двамата. Или може би, слушай, може би аз имам премиум крака. What? Какво държиш? И получавам Jumbles. И Night Vision. Има логика. Няма да малко по-напред. Това трябва да прескоча ли? Ще умра. Чакай, каква е? Нямам представа. Никаква. Ако тръгнеш да го прескачаш и аз те ударя, ще бусна ли? Не става. Скачаш паяма? Добре. Да, ма не е достатъчно за да го прескоча. Да, ще ти подам ръка. Кринч! Да се хванеш за пръчката. Да се хвана за пръчката? Да, какво предпочитам, че става така. Какво? Как дойда тук? Добре, просто мокри. Не искам да знам. Чай, забравих. Добре, какво правим сега? Къде сме? Чай, няма да скачвам от тук все още. Уга. Не, чакай, видях нещо! Уга. Винаги ли това дърт беше така? Не, май се променяме, не май чутка падна в това. Чакай, това означава, че сега мога да прескоча. Буквално половин блок по-надолу. Аз чоплих семките къган, много не гледах, човек. Маче, ще се удава. Гномски семки. Ето бе! Обаче виж напред какво има. Един гном. Чакай малко. What? Ще задам един въпрос. Стой тук, не бъде. Защо е главата? Имаш ли пърхът? Не, нямам пърхот. Какво имаш на главата? Нямам пари. Нямам пари. Я подай ютубърската Защо подай Защо така? Narrator narrates all. What the fuck? Пуснахте. Narrator off. What the fuck? Ама имаме проблем. Не! Имаме Какво? проблем. Беше това? Мисля, че трябваше с този пистолет да оцеля тук. Възможно е. Но... Чакай. Така. И сега гледай. Лъвски скок! Ето как се прави. Ей, ти ли направи лъвски скок с мене? Сега дърт пистол. С който само предполагам едно от тези блокчета. И си опара краката. Дали не трябва да потроши този блок? Е от тетите. Избери. Значи.
В Decathlon ще откриеш над 50 модела детски велосипеди, каски и аксесуари. Какво направи реално? Предишния път стрелнах на рандом. Един ми изглежда както във видео и видео. Да, значи той е супер здрав. Той е леко насран. А той е потрошен. Добре така вземи. Кой да пушим? Логичното трябва да е не. Няма Да таш го цена! Добре. Добре. Ето го е! Чакай малко. Яла? Стоп! Знаеш какво ще стане? Чакай, защо там има... Не знам. Чакай, защо съм блокнат? Дава нещо. Чакай, от какво съм блокнат? Няма как да отиваш на там. Сещаш се? Ага, добре. Защото входа от тук. Добре. Ще правиш ли записки? Зеленото? Зеленото е. Ето го. Да не изчезва. Защото е толкова лесно. Просто не докосвай Може червеното. би... Може... Не е толкова лесно. Не, Толкова повярвай ми, е не е лесно. толкова лесно. Толкова е лесно. Ама, не очаквай, че е толкова нелесно. Това мога да Давай. стъпя на средното. Мога да стъпя на Давай. средното. Не трябваше да дам. Еми, да, аз ти казах, давай, ти не ми вярваш. Добре, сега. Ще чули ме? Трябва да внимаваш, защото няма да умрем пак заради тебе. Аз съм чувствал, че той ще се бъгне, ако и аз го докосна. Чакай, Во. тук сме бързички. Да влезна ли в зеленото? Да видим дали ще бъгне. Я влез. Я влез. Не, човек, това не... Така. Добре, чакай. Не. Остана. Не. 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 Как се прави това, бе? Не е добра идея да си наблюдател. Искам помощ. Какво помощ? Чай, не, за какво стой на едно място за сега. Дай да го измислим. Внимавай там. Вдясно ще ти даде спид. Аз съм клекнал, не трябва ли да... Пак ще ти даде спид. Ще станеш бърз. Вой! Да, ще станеш бърз. Аз бях на third person. Това май трябва да го запомним. 2 надясно, 2 напред. 1, 2 надясно, 1, 2 напред! Не съм ли Господ? Не съм ли Господа на Майнкрафт? Добре, не очаквам да бъде чак толкова лесно. Добър ден. Actually не очаквам да бъде чак толкова лесно. Обаче, чакай. Ти през коя врата мина? Да не се кърсна. Няма ще. Може да минем отстрани. Не трябва да минаваш отстрани! Шефа го мина! Кое убива? Кое убива? Не знам. Светаш. Просто направя така. Добре. Не ги отваряй. Тия варели. Има ръчка. Та има ръчка. Да, Искаме ли? Къде трябва да съм? Добре, натискам ръчката. Давай. Натискаме ли го? Това е смъртоносен. Има ли избор? Добре, бе. Стълбата се чупи, ако не натиснеш ръчката. Добре, чакай да спивам теста. Може да тествам нещо тогава поне. Тествай. LOL! Та има ли нещо? Не върка. Така. Бум. LOL! Чакай се. Ето го, аз съм много тъп! Аз съм много тъп! От Да, аз тук, искам да кажа, че има килимчета, да. Точно, и сега падаме! Не, там не. Добре, тук е добре. Тук е добре, нали? Давай. Ето, ако че не съм глас. Тук има такова. Не, това не е хубав телепорт. Не се телепортирай през това. Хората на хейти, че който е за мен, Нали? Сега просто сме тук. Толкова е лесно. Няма. Става. Добре. Дин топа на барел пропърли. И на това трябва да отидем отгоре на самия барел, чули? Едно лол за вкъщи, ако може. Поръчам си едно лол за вкъщи. Добре. Така. Идеш. Ела. Правим лъвски скок, гледай. Голямо. Чакай се, защо? А тревата убива ли какво? Да, не. Виж, прави буб. Лол? Да, трябва да прави лол. А лол не е хубаво нещо. Чай. Това са твоен скок ли? Нещо такова. Така. Ела. Добре. Вярвам. Дръж се. Идай. Брат, не трябва да вярваш. Така. Да. Точно така. Като нинджа. И сега отваряме. Има нещо вътре. Трябва да се Бяхме и двамата. Сега... Просто да се посегнеш. Просто да се посегнеш. Да не си отгоре. Да, прох. Първия път прох. Според мен, чакай, трябва да го измислим. Чакай, дай му малко време. Сеш ли се? Да, свеж, защо е... Да, факт, защо е Сеня? Защото си грозен. Какво каза за факлата? Я
гледай факлите. Да, аз ти казах, едната факла е синя. Да, я гледай факлите. Коя? Хубавичко. Синята или не синя? Хубавичко Аз ги не виждам. гледай. Доближи се до тях, помириши ги. Обаче, другата факла е синя, човек. Нали? Стоп, има... Ама сказам! Добре, Само сега. сега чакай, къде беше това? И това е 1, 2, 3. 3 блока джамп. Чакай, възхарай се. Дърпам се. Добре, добре. Това е лесно. И сега... Не, то ще заред- Шегуваш ли се? Искам да кажа, че цялата ще изчезне. Аз си мисля, че ще изчезне самия патърн. Добре, че е малко. Домик. Всякакъв те план. Ява тук. Точно тук. Не, средата на блока трябва да се. Кликни. Чакай, на Така. кой блок? На кой блок? На то! Просто сме зад барела. 3, 2, 1. Моментът не дали работи по този начин, по който си мисли. Не, ти не го направи правилно. Фойерверки ли взе? Само за да чакай, да бъда бъднах. Просто качам напред. И сега. Дали. Има ли някакъв школ да ме бе? Виждаш? Тук това. Град не това направя. Не знам, просто се блъснах. Аз виждам само чардъно, човек. Може би трябва да се разходим някъде. Ама че, той... Не, няма. Ти цъкна бутона тук, нали? Какво ще стане, ако цъкнеш Табелата? табелата? Въпрос? Мисля, че тук няма нищо. Аз ти предложих да цъкнеш табелата. Не ми казвай, че... Това ли е? Това ли е? Не, това е! Няма какво друго да е! Това е, нали? Цъкна табелата, цъкна всичко, нали? Това е! Аз отказвам! Не, това е бутона, не ми пука. Добре, хора, знаете ли какво? Абонирайте, лайквайте, не ми пука. Сигурен съм, че е това. Напълно съм сигурен.
Готик 47, забравяй, че има fall damage. аз Елейце, напълно лайквайте, щупете краката на гномика за късмет. От мен, чао чао. 69-то умиране. Доставка до 3 лева? Точно така! Ефтино и удобно! До Speedy Автомат! Изпратете пратка лесно, бързо и удобно от офис на Speedy до автомат. Хей, Донка пристигнах в автомат на Speedy с доставка до 3 лева! О, да! И аз котийке! Така сме ние! Пратките до 3 килограма! Изпращайте и получавайте ефтино, бързо и удобно пратки от Speedy Автомат, без чакане на опашка и без почивен ден. Щастливи и изгодни пратки с Speedy. Вика, какво са гейсти отзаде? Bombastic side-eye. Там запускаш. Ти пък какво ни гледаш, а? Още малко чакане, ще сготвя тази патка, казвам ви. Моята ще ти хареса и да я готвиш. Аре, джав, вие какво сте? Аз съм crewmate Fox. Ама ай се говорите другаде, а? Какво? Отзаде! Аз между забравих кой ми е импостъра. Забравих кой други импостър с мене. Нямам никаква... Защо първа игра Монстър? Монстър, ела ти оближ дупото. Първо ще ти покажа как се играем. Ела сме. Ела съм. Монстър, ти ще си моята мариновка днес. Нямам идея как се прави кил. Аз наистина забравих как се прави кил. Наистина забравих. Така, момчета. Ай. Крадеца. Крадеца последно го видях АФК в коридора между security и boiler room. Много интересно. Веде там, защото то там е и трупа. Ангел беше първи там. Аз минах покрай вас, съм над офис. Добре, този път искам бърз кил. Монстъра или Васето. Сега, Васето мисля да го остава, тъй като вярва на Михайлов. Това означава, че Васето ще ни помогне. Оп, Михайлов влиза тук. Добре, пракил. Вентваме. Добре. Мисля, че трябва да убия бурира, тук ще го видях да минава оттам. Оп, не е слязва надолу. Ангел, какво става? Така, аз ще съм с Ангел, трябва да ме защити. Тъй като бяхме точно при Алекс, убихме, а Михайлов продължи. Още никой не е намерил кила, аз съм скандализиран. Така, продължаваме с Ангел, монстър си прави аплоуд, добре. Уау! Знаех. Сашко! Кой? Кой направи Случайно! Има арабски парфюм по нея! Бокса сега ходеше с Ангел по принцип. Аз буквално на последните 20 секунди съм с Ангел, как той си прави шаблона. Фокс, кажи си патинга! Добре, окей. Значи, първоначално офис. Директно от излезете на офис сме ние двамата и Алекс. Алекс продължи наляво, аз продължих нагоре, после спряха Electrical, отидох, там беше бургера и още някой не спомням, бургера прави Electrical. След Electrical продължих към Communications. Communications, точно пред Communications видях Ангел и там си правиш това чудо. Стоях с него, след това влезе монстра, сега сме извън Weapons, точно пред Weapons. И мога ли да питам как ме скипна в тази цялата история, защото аз прекарах бая време в комуникации и единственият човек, който видях беше монстъра. Окей, питай Ангел. Аз не съм те виждал теб въобще. Буквално в момента бяхме аз, монстъра и Ангел. Не знам ти къде си. Аз не съм го виждал, не се шугувам, не съм го И аз не съм го виждал. Не, аз го видях в началото на играта. Сигурно знаем, че някой от вас лъже, момчета. Аз не мога да повярвам, Васето така ме нападна. Васето много гадно го играе. Лошът, ама буквално това беше преди 40 секунди. Мисля, че обаче ще трябва да го убием. Мисля, че Васето трябва да се стрене. Мале, ако направим дабъл кил, това ще е много добре. Васето е тук. Така. Добре. Убиваме Васето. Добре. Сега нека видим. Ще оправя електрика, видя, че има някой, който идва. Оле. Правихме електрика тук що. Добре, сега заставам на камери. Аз... Опа! Монстъра и Васето! Аз тук що правих светлини между другото. Нямаше никой в електрика. Къде? Трупа? Къде си го намерил? Първо да чуя къде сте били. Аз с Михайлов съм в лаборатория, сега го видях да го си затворих. И Монстър и Васето ги бях видял, Монстъра последно влезе в Communications, като го видях. Бяхме аз Монстъра и... И аз Кой е в Specimen Room? Аз... Добре, Домино, какви такс... Кой си правил? Ключ имаше? Няма ключ, имаха корпче. Добре, аз вотвам Доми, 6 човек сме трябва вотвам. И аз вотвам Доми, да. Бах, сега ще умрете. Сега ще ги имаме и... На клада! Да, това и ти ли два са? Май са два, бе.
Два кила са. Аз не мога да повярвам, това е най-юзлес играта. Това ще е най-лесната победа в живота ни. Аз ще изчакам да видя дали някой ще застане на том. И виж, че е време за един реактор след 10 секунди. Добре, няма никой да направи нищо. Мисля, че е време за един реактор. О, не. Аз нямам думи. Това беше най-скандалната игра. Аз не мога да повярвам! Трета игра подред! Шефе! Трета игра подред съм импостър. Добре, така. Направихме го. Нали всичко точно? Няма проблеми. Тук е много хора. Монстър. На къде? Ела нагоре. Как знаех, че няма се навия? Как знаех, че няма да тръгне с мене? Добре, аз нямам думи. Той actually отиде горе. Няма шанс да го намерят някога. Няма шанс. Никъде няма да го намерят. Просто съм убеден. Лошият как реши сам да се качи горе. Дори не ме последва. Лошият просто се качи. Сега дайте да намеря някакви хора. Бурира да не направи лош кил. Има ли някой друг мъртъв? Монстъра само. Всичко е точно значи. Ако бях Михайлов, какво ще я да си мисля в момента? Дали съм импостър или не? Добре, той отиде надолу. Така. Аз мисля, че сега е момента да направя това. Буквално няма по-хубав момент от това. 2 кила вече в рамките на един рунд. Опа, това не е хубаво. Не, това изобщо не е хубаво. Добре, че съм изключил светлините. Мале, добре, че съм изключил светлините. Аз не мога да повярвам. Крадеца знам къде е. И знам кой излезе след него, това е Сашко. Да, само дето ти беше до него. Чакай, къде обаче? Аз само да кажа, че ти беше до него. Къде бе? Аз не знам всъщност защо го обсъждаме, като току-що видях Крадеца и Ангел, които отиват да оправят тока и Крадеца е мъртва. Значи тя е, защото... Искаш ли да ти кажа дали съм аз? Тя е, защото... Искаш ли да ти кажа? Сам дето отиде на слънце. Така, може ли вие двамата да кажете един за друг ли вотнахте? Да. Аз вотвам Ангел. Ято ти тебе, брат. Защо мене? Добре, значи като е момиче има предимство, така ли? Умирате са? Не, просто имам скенер. Скандално, добре! Бургере, моля се, не пребавяй нещата, моля се! Ще оправят ли лайтс? Бургере, къде си? Моля се, бургере, ела. Ела към лайтс. Оле. Добре, все още не се загубили играта. Не, бургере, на едно крак. Един в електрикъл, един в бургере. Бургере, моля се, кажи ми, че си в електрикъл. Добре, един човек ли гледа камери? Доми. Така, трябва да направиш кил! Бургере, моля се. Направи кил! Трябва да направиш кил! Не, аз нямам думи. Communications. Оле, аз нямам думи. 15 секунди, кажи ми, че соло ще изкере тази игра, защото бургера троли. Оле, бургера колко троли. Буквално ни трябва един кил за да спечелим. Така. Бургере, ти си ненормален! Бургере, трябваше да направиш кил. Разбирате ли, че всеки един кил тази игра съм направил, аз освен един? Не е вярно, един направи. Аз не мога да правям, бургере, трябваше да застанеш до мен и да направиш дабл кил. Аз трябваше да изиграм кулдаун. Кой? Домито беше само там. Да бе, ама трябваше да изчакаш, защото ако някой репортне, губим. Оле, аз си Доминок, добре. Нашата праска ме импостър. Така, аз съм нормален импостър. Добре. Тук е някакви хора. Оправяме електрикъл. Бързо. Добре. Всичко точно. Крадеца ще го оставим да живее малко. Сега Васето говори много, но знаеш какво от мен ще ми е интересен? Крадеца обаче също имам, че ще говори много. Крадеца иска да стои с мен. Ела сам. Ела тук. Така, Доминок е тук. Няма нищо вътре, аз да си проверя. Добре, няма стоя с Крадеца. Оставям го. Сега. Някой гледа камери. Нека видим кой гледа камери. Дали това няма да е един доста лесен бърз кил. Бургера, не знам дали искам да го... разбира се, че искам. Така... Добре. Нека изчакаме тук.
Така... Добре. Аз не мога да повярвам. Аз не мога да повярвам. Доминок, ти ни прецака толкова тежко. Аз наистина не мога да повярвам. Трябва да убия монстра. Буквално е абсолютно задължително да убия монстра този рунд. Така, Ангел. Сашко, къде бяга? Бурира, къде? Крадеца. Крадеца, между другото, буквално преди 10 секунди беше с мене. Трупа на бургера е в security. Някой знае ли дали този труп е стар? Нов е. Чакай. Крадеца къде? Някъде около O2 бойлер рум. Буквално го оставих. Той беше в бойлер рум, отиде долу, където е за водата. Аз съм малко притеснен, защото Крадеца пак умира първи. Между другото. Ангеле, ти какво направи, брат? Не знам, смуках пръсти до на бургер на видеото. Иначе офис, след това communication. Сашко, ами ти? Аз съм в лабораторията. Чакайте бе, ние с Сашко минахме от Спайсмен. Спайсмен? Това е някакъв нов супергерой ли? Кога? Чакай, кога? Не знам. Къде? Всичко бяхме. Залата бяхме през цялото време отдясно. О, киквайте ги! Викайте ми! Там пече, фарди с беге, офертите са на лице, лаптопи, часовник за нея, смартфони и още много предложения, не пропускай. Ардис БГ, твоят IT експерт. Ясно, Василе. Разбрахме, Василе. Не. Много добра. Те тримата вече са гейтат един друг. Кога бяхме торното или преди? Те дори не помнят какво са правили. Аз съм скандализиран. Сега трябва да бием Васето, той е от такова Алекс и Ангел, което означава, че ако убием Васето доста бързо и репортна, нямам никаква идея къде е Васето обаче. Буквално нямам никаква идея къде е Васето. Нямам никаква идея. Тук няма абсолютно никой. Има хора, бе. Тук е тъмна Индия. Михайлов. Някой... Опа, монстъра умря. Добре. Монстъра умря току-що, нали? Ама ще е хубаво да намерим тялото. Ама чакай, имаше трупи, пуснахте. Значи искам да кажа, че абсолютно никой нямаше в дясната част. Аз първо отидох през лаборатория, минах през спесимен и в офис нямаше никой. Значи или Домито и Франко, или Домито и Шадъл. Значи Домито и в двете случаи. Да, по принцип вчера съм на 100% сигурен, че са Shadow Fox и Домито. Кой току-що влезе? Силуйте го Домито. Кой влезе? Аз не съм сигурен и сме 7, така че аз кипвам. Някой да остане на бутон. Ще оставаме 6. Домито ни изтроли. Аз не мога. Добре, това не е добре. Траки, Мелов. И добре на Васето и Шота. И няма никой на бутон. Добре, това е GG. Аз не мога да повярвам. Домито изтроли. Толкова е жестоко. Не знам дали да има двама майстора. Тук нямаш как да ме напад. Аз казвам за това, да е скучно. Виж, някой има ли се
Отидел там. Опа. Какво бе? Играеме ли го руски рулетка, вярвам, че е монстъра. Не, стига. Аз мисля, че е монстъра. Кой стоеше на камери? Кой стоеше на камери? Аз. Шортлика беше най-добро на камери. Разминах се с Ангел, Васил и Сашко, тръгнах нагоре, влязах в security и на камерите. Монстъра толкова ми звучи като импостър, няма лъжа. Аз оставам на бутон. Васето, Шорта, Ангел. Те тримата играят между много приятелски. Много си помагат. Някакси ме е страх. Някакси мога да повярвам, че Васето и Ангел са клиер. Те се напаха и двамата стоят заедно, което означава, че няма как да не видят, ако един е направи кил. Не ми звучат като двама човека, които си помагат. Но ако монстър е бил един импостър, кой ще бъде втория? Молете се, тръгни си. Васе. Ева насам. Ева. Тръгнахме с бургера. Васето поражение на тато. Васето знае, че сме с бургера. Така, добре, окей. It was at this moment that he knew. He fucked up. Ангеле! Сляпи ли сте, че не видяхте тялото, което е... Вие сляпи ли сте, че не видяхте тялото, което е пред телека? Не, ние излезахме оттам. Ангеле! Искам отдолу, бе, паци! Рио! Hear me out! Ангеле! Вие как не видяхте Ангеле, тялото, да! бе, много интересно. Искам да се Какво да се оправдава? даваме ти! Имаш 10 секунди говоря. Това е. Съобщи аз се оправдавам, вие сте глупаци, братле. Добре, Ангеле. Бирайте там и това. Добре, бягай тука, братле. Може ли да ми кажеш, че не убива Васил там? Ама защо? Защото плана беше, аз затворих вратите. Аз да не говоря, да знам плана ти кафе. Добре, крилмейт, моля нещо хубаво сега. Искам да се пазя сам, няма кой да ме пази. Аз съм крилмейт, нормален гражданин на закона. Ай, Диос мио, защо Михайлов е с мен? Има ли мъртви? Как ще има мъртви? Ние сме професионалс. Монстра му вярвам. Ти си моят човек. Защото при 70% от имунитета. Алинекс комплекс е добрият приятел на твоята микробиота. С пробиотик, витамин Б и цинк. Грижата за теб семейството започва отвътре. Човек, ти си моят човек. Залепен съм за дупето ти, ще го ближа цял ден, обещавам. Гей! Просто абсолютно съм сигурен вече, че монстър е клиер. О, вау. Колко да... Ай. Добре. Ангел е тук. Ангел е на Токио. Добре. Михайлов? Не, чакай. Да, Михайлов обясни се. Той отиде, той също вижда къде е кила. Има ли някой... Искам да питам дали има хора на групички. Монстър и Ангел със сигурност не са направили Токио. Така, аз, Монстъра, Фокса, трима. Кой друг? Домито и Крадеца. Домито, Васето и Шадова и Крадеца. Ми останаха Шорта и Сашко и Михайлов. Не Шорта, а Сашко и Михайлов. За този кил със сигурност не сме аз, Доминока и Крадеца, защото бяхме на бойлер рума, видяхме къде е на майната си някъде нагоре. Също аз. Монстър и също не са. Сашко. Аз бях отдясно. Шорт, къде беше, когато стана кил? Между админи Weapons. Ето там е кил. Демек единствените възможности са Шорт, Михайлов. Няма никой около мене. Къде е кила? Кой го репортна? Чакай малко, къде е кила, ли? Ти ако не знаеш къде е кила, той не ти е излязъл от това. Не ти е излязъл нойсмейкъра. Аз чух писък, не съм гледал нататък. И нищо друго е. Само писък ли чух? Само писък ли чух? Пичуе. Кажи какво стана, като го Първо бях АФК, някой ако е забелязал. Без такива. Просто си играй на телефона, понеже търся едни неща там и едновременно играя тук. Как да ти обясня, че не съм гледал дори монитора? Едновременно докато си играеш на телефона, не те е срам. Фокус. Welcome! Аз бях решаващия вод. Шорт, защо? Аз избрах да те хвърля от кораба, съжалявам. Ево. Какво остава по моите ръце? Опа. Айде на тангото. Ще ме убиеш сега момента. С теб съм. До края на живота ни. И да умра, пак ще вярвам в теб. Окей, Васето го оправя. Ти си бисе, ние сме петима.
Опа, имам скам. Между другото, почти съм сигурен, че махнахме един импостър, който става само един импостър в играта. И ако трябва да се чуя кой е други импостър, бих повярвал, че е някой от стримата. Така. Ай. Аз точно бях на Лайтс. Доми, той беше един от моите най-добри приятели. Крадеца жив ли е поне? Така, може ли аз да задам няколко въпроса? Не. Обичаме въпроси. Ангеле, ти какво прави това рунд? Офис, жички, communication. Имах два таска там, които са един до друг и три пъти отворих този първия таск, се върнах след това, да. Направих си upload към headquarters, след това отидох Maze, съм горе в Electrical. Откъде влезе в Electrical? Чакай, Фокс. Къде е трупа? Трупа е точно под лаборатория, до сторич. Аз не знам, ще го Аз пак мисля, че е Фокса. Добре, между другото аз единствен вотнах. Спокойно може да изгоня някой. Така, обвиняват мен. Васето смята, че съм аз. Аз нямам проблем с това. Реално смятам монстъра за клир. Васето нямам идея. Ангел също ми е до някъде чист. А Михайлов малко ми е сериозен. Нека им админ. Къде са нашите приятели? Двама в електрика, един лаборатория, двама админ. Добре. Вайтълс, някой мъртъв. Всички са живи. И напред, опа, някой беше на камери. Влизам сам в електрика, колко хубаво нещо. Някой им има ли кил? Не, няма кил. Кой беше на камери тогава? Алекс Франкс и Васето и Ангел. Така, Ангел продължава с мен. Малко не искам. Ангеле, разкарай се. Убиеца е зад мен. Може да затвори вратите и да ме заколи точно тук. Михайлов, моля се, бъди тук. Бъди тук и с мен. Добре. Ангел не затвори вратите. Монстър е тук. Монстър според мен е доста клир между другото. Добре, няма килове според мен. Или е Ангел, или е Алекс. Буквално не знам кой друг може да е. Виж, Ангел, тук може да ме заколиш приятно. Ще знам, че си ти. Ще се чувствам полезен. Така. Добре. Много интересно. Не виждах трупа къде е. Монстърът ти е тръгнали заедно с Михайлов. Точно под вас е трупа. Фокс. От нас. Точно. Нямаше го като... Аз го правя. Да. Така. Влизам в офис, тръгваш нагоре към реактора, слизам надолу, Михайлов ме подминава. Отварям Vitals, той е жив, минават се 2 секунди, ти го репорташ, той е мъртъв. Така, аз не ходех с Михайлов, като отидах при Фокса и... Фокса, кой беше по тебе? Ангел. Първо се качих при... Ангел ме видя, първо се качих при вас, после слязах и просто ми светна трупа. И трупа мисля, че е във вента, защото не го виждам. Няма как да е във вента. Не мисля, че има как да е във вента. Аз мисля, че е селф-репорт, казвам какво стана. Чакай, не бързо. Монстър, защо ми беше толкова клир? Вижте, труп няма как да изчезне. Чакай тогава, чакай. Като се качах при Фокса нямаше труп. После като слязах имаше. Някой невидим 100% ми не го убил. Той докато е невидим не може да убива. Ангеле, избери си кой ще убие. Монстъра? И аз мисля, че е монстър. Добре, значи трябва да е Ангел, защото няма какво да е. Не знам как е възможно. Не, ако не е монстър в тази ситуация, според мен е Васето. Васил си направи скенера. Да, видях ви, че си направихте скенера ти и Васил. Кога? Минах през вас без Тихо! Буквално ще стане Ангел. Не, аз не мога повярвам, току-що клирнах Ангели. Ангеле, разкарай се. Ангеле, моля се, тръгни си. Ангеле, 4, 3, 2, 1. Добре, нека поговорим малко така. Крадеца и Алекс, клирвате ли се за този кил? Фокс, в момента правиш глупост, брат. Някой може ли да клирнем Ангел? Аз не напълно. Мисля, че Ангел... Ще направите огромна грешка, ако ме кинете, защото не съм аз. Това казвам. Добре, значи няма кой друг да освен Ангел. Наклада, Ангел! За какво мене? Защото няма кой друг да е. Ако не е Ангел, значи е Фокс. Давайте. Ако не започвам да си стискам палеца и да го смуча и това и заставам в някой ъгъл. Отивам в ъгъла да смуча просто Crazy! Аз не мога да повярвам! Кой ни играе толкова Big Brain? Аз не мога да повярвам! Крадеца и Алекс продължават заедно? Crazy! Не мога да повярвам, че те двамата се клирнаха. Оле, Алексе, няма кой друг да е. Тя е станала невидима, тръгнала към му. Буквално е Алекс. Това какво се случи тази игра? Добре, окей, аз не го повярвам. Аз не мога да повярвам на тебе. Моля да питам кой не си прави тасковете, защото... Аз сега започнах да ги правя. Сега започнах да ги правя. Мен остава малко. Малко таскове, малко хора да убиеш! Убиец! Един път не си умрял този рунд! Между другото, да, най-накрая се дал. Той имаш толкова много шансове да му уби. Нещо, ама Фокс с Вален го играе много добре. Що Васето си е напал скинер, иначе не е той. Аз единствено, който горе да вярвам е Васето. Но няма да лъжа, не вярвам и на трима ви. Но единствено, който има малко доверие е Васето.
Просто е така минималистично, колкото поне да смятам горе-долу, че не е импулс. Виж, казах ти за монстъра, не бях грешен, имам си причина да знам защо да е бил той. Един от вас е толкова big brain и толкова използва нашата тъпота срещу нас. Значи, слушайте сега, скипваме, за да не изгоним никой. Да, това правим. Ардия не е чела да си върши работата, че може слише го. Буквално, може би, според мен Алекс, наистина, ако тя клирва Васето и тя клирва крадеца и тя е тръгнала надясно, единствената възможност, която виждам, тя е станала невидима и да е направила кила. Наистина не виждам друга възможност. Имам ли скам? Не, моля ви се, някой трябва да му покаже на някой, че имам скам. Елате, Алекс гледа камери между другото. Ай. Не, тук ще е станал кил. О, не. Всички сме живи. Добре, крадеца е вляво. Има ли някой мъртъв? Така, насам. Добре. Тук. Елате насам. Аре бе. Добре, ето. Не бе, спри си правиш. Добре, чай да пусна и аз това да се прави. Елате насам. Насам. Ето. Тук. Кажи ми, че го видяха добре! Окей. Буквално е Алекс. Вече знаят. Някой трябва да прави левия. Алекс според мен ще му убие сега. Буквално, той е една от половите опции. Алекс се убива Васето на левия реактор. Няма какво да е станало. Така, виж, избрах грешната мишена. Как убиха Ей, Фокс. Крадец, видяме как съм... Така, Крадец, двамата сте бяхме на бутон. Не, беше, стана невидим и отиде да уби Васето. Крадец, ти Васето ме видяхте как... Човек, си правя скана. аз не смех да отида на бутоните, разбираш, Крадец, от някакви страна, виждам Васил, другият е Фокса и се чуя сега. Крадец, уби ме, моля се уби ме! Ти ме видя как правя... Алекс, той се направи невидим и той си мисли, че държа бутон, ама аз гледах него. Повярвай ми, ако искаш да се челиш... Съжалявам, че твоята смърт беше такава. Съжалявам. И аз нямам думи. Искам да се изкажа преди крадеца е Олигофрен! Не, всички сте Олигофрени, братле, всички сте Олигофрени. Василе, ти си абсолютно.